сигнализирали по съответния ред съответните администрации, които обслужват въпросната пътна инфраструктура с цел възстановяване на изтрита или вече несъществуваща сигнализация и маркировка около детски учебни заведения. Освен това са дадени конкретни препоръки и предписания, като по отношение на един от най-важните елементи, именно възстановяване и там, където липсват, изграждане на нови предпазни ограждения и парапети, които имат основна и една единствена цел, именно да ограничат директния подход на децата от учебното заведение към уличното платно и да се пресече нерегламентираното пресичане на уличните участъци от страна на децата. Успоредно с тия предписания са извършени проверки и проверки съвместни с общинските органи и по останалата улична мрежа, която осигурява директният подход на учениците към детското или учебното заведение. Като за констатираните неизправности са изготвени отново предписания. Продължават тия проверки, включително и охранителни такива, с цел в максимални кратки срокове нещата, които към днешна дата не са отстранени като неизправности от страна на стопаните на пътя, в рамките на седмица да бъдат приведени в изискванията съгласно закона. Успоредно това са подготвени необходимите графици, които ще бъдат съгласувани по съответния ред с регионалното управление на образование във връзка с предстоящата учебна година по отношение изнасяне на беседи както в началния етап на образование, така и в прогимназиалните и гимназиалните етапи. Това, разбира се, ще се случи, ако децата са с присъствена форма на обучение. Предстоят и ще бъдат проведени непрекъснати проверки съвместно с органите на Изпълнителна агенция Автомобилна администрация по отношение на училищните автобуси, тяхната техническа неизправност и съответно и дисциплината на водачите, които управляват, с цел осигуряване и на безопасно придвижване от едно населено място в друго. Почти всеки ден пристигат пресъобщения за заловени шофьори след употреба на алкохол на пътници. Увеличава ли се техния брой през тази година и някои ръководители? Да, доколкото може да бъде показател да сравняваме с предходната, имайки в предвид значителния намален интензитет на движение спрямо предходната година, значително е увеличението както на водачи, които управляват след употреба на алкохол, както и такива, които си позволяват да употребяват наркотични вещества и техните аналози. Не случайно и в тая насока са и ежедневните специализирани операции, които провеждаме именно в такава насоченост. А някой рекордьор там, че е 5-6 пъти? Аз не би ги определил като рекордьори, но да, в последния месец, да кажем, имаме 3 случая, при които сме установили водачи, които са с концентрация над 4 промила в кръвта. Последният случай е от изминалото денонощие на територията на 4-то район. Ужас. А има една опасна мода сред децата да лягат на пътното платно. Имате ли регистрирани произшествия в тази връзка? Получено е като сигнал в областната дирекция, като най-честите сигнали са на територията на квартала Спарухово. Създадена е необходимата организация съответно на инструктажите на всички патрулни полицаи, не само на тия от пътна полиция. Е обърнато внимание и при забелязване на деца, които са в близост на пътното платно или които са с по-буйно и рисково поведение, веднага да бъдат извеждани, респективно да бъдат осъществявани контакти с съответните родители и предприемане на съответните действия съгласно както и по Закона за Министерството на вътрешните работи, така и по Закона за движение по пътищата.